Престъпление и наказание е философски роман, написан от руския писател Фьодор Михайлович Достоевски в периода на 1865 до 1866 година. Темата на романа е свързана с идеята за основния персонаж за обикновените и необикновените хора – Романът описва убийството на алчна стара лихварка и по-младата й сестра от разорен петербургски студент, както и емоционалните и морални последствия за главния герой – Родион Разколников. Малко след убийството Разколников се разболява и ляга на легло. Обладане от манията, че всеки го подозира за убийството. За малко не полудява заради спомена от престъплението, но среща Соня Семионовна, проститутка, която въпреки занаята си остава дълбоко религиозна. Връзката им е алегория на Божията любов към съгрешилите хора, както и на изкупителната сила на любовта. Освен съдбата на разколников, в романа се разглеждат най-разнообразни теми като благотворителността, семейството, атеизма, алкохолизма и революционната дейност. Въпреки че Достоевски се отказва от социализма, в романа се критикуват установяващият се в руското общество капитализъм. Смята се, че престъпление и наказание е първият от цикъла Велики романи на Достоевски, и това издание е част от поредица шедьовър, която представя на българския читател безсмъртни образци на световната литература.